Здравейте, добро утро! Закусихме смути купа от рецептите за закуски, който е гледал помни. След това, докато пиех кафе, учих малко испански. Ако ме следвате в Инстаграм, знаете, че в момента в Duolingo уча испански и ми е много интересно. Но днес времето е прекрасно, поне се очертава да бъде такова. Надявам се да не се промени. Така че ще излезем малко на разходка. Имаме няколко задачи, които да свършим. Ще съчетаем полезното с приятното. И ще обядваме, ще се разходим и ще ви вземем с нас. Ето го и днешния ми туалет. Разбира се, че съм с диадемата комплектен за студио. Виж тази тенска, която всички много харесвате. Тя е от Бифус и поличката е от Бершка. Кой помни за крокодилската кожа? В крайна сметка реших да оставя тези чехли от Страдивариус. Много са удобни, между другото. Чантата също е от Страдивариус. Помните, сигурно от видеото събира толкова много неща, много е удобна. Съжаление се оказва, че по принцип има дръжка, моя точно няма и ще трябва да отида да проверя в Страдивариус дали могат да направят нещо по въпроса, защото ми е много удобна. Сега, мисля, че е време да отиваме към мола. А я да не. И вече съм преоблечена, защото правим снимки, които нямам търпение да видите в Инстаграм, получиха се много готино. Сега е време за обяд, умирам от глад. Още след като закусих бях гладна, не знам на какво се дължеше, но сега пред мен има страшно много вкусотии, които нямам търпение да започнем. Времето напоследък е толкова странно, ту е студено, ту е топло и постоянно се чудя с какво да се облека. Направо преминавам през целия гардероб преди да избера, но сега в крайна сметка реших да се спра на обикновено черно сако. Винаги залагам на нещо подобно, когато не знам с какво да се облека. Обожавам го, много е удобно и съм готова всъщност за откриването на нов магазин в София. Магазинът се казва Kik и сме го срещали в Австрия и Германия. Много се радвам, че най-накрая ще имаме и в България такъв тип магазин, защото ако не се лъжа, нямаме някакъв подобен магазин, защото в него има и домашни потреби, има и дрехи, има неща за домашни любимци. Сега всъщност ще разгледаме, ще отидем там, ще се разходим из магазина, ще видим какво предлагат, на какви цени са нещата. На мен лично ми е много интересно да разбера повече за този магазин и да видим дали ще си харесаме и ние нещичко. Мерси! Пристигнахме, ето го магазина, огромен е и нямам търпение да разгледаме. Мисля, че най-интересни за мен са потребите за дома. Не знам защо това тази част ме влече, като да започнем от там. Мисля, че това е правилното място, на което трябва да се насоча. Храна и напитки. Еднорог! Тук има и за домашни любимци. Ние си нямаме, но може да харесаме нещо за Марли. Ние имаме крещяща нужда от ваза, така че ще си изберем. На мен ето тези много ми допадат. Хубави са, малки са и са подходящи за цветята, които аз харесвам. Ние си имаме обикновено лалета, някакви по-малки цветя, така че те ще се съберат перфектно. И малко искам някаква лавандула, но не знам коя да избера. Тук има още красоти. Лавандула, като не можах да си намеря да си гледам, може да си взема такава. Има и детски неща, така че ще минем и през тях да разгледаме. Виж! Искам такова и за
възрастни. Изглежда много това? Удобно и майко. Ми, като спално чувалче, нещо подобно да се облича като подниче. Много сладко. Има и други отялца. Като цени ми е интересно много да разгледаме. Как? 18 лева е това приказно нещо. Много е сладко. Има и бански детски. Арина, моята племенница, обожава бански, обожава Елза, така че това е перфектно за нея. 6-8 години. Голямо ще я обаче. Ето тук има още с Елза. Много са готини и като ценички са... А да, 15 лева е един бански. Супер! Хубавото е, че са по-евтини, отколкото в Европа нещата. Защото в Европа са 8 евро, тук е 15 лева. И сега бавно се придвижваме до там, към мъжкото и дамското. Искам да ви кажа, че такова донище се търся супер много време. И е 10 лева! Вижте! До 44 размер има. Така че има всякакви. Това е 34 и 36. Вземам 34. Те казах, че можеш без проблем да го дойдеш да си го смениш. Добре, тогава значи вземам 34, пък ако има нещо. Това е си някаква буска, това ще остане тук за малко, защото вече натежава. Има жили бончета. Посочваме с къщи ли? Да, искам да е такова, но да бъде по-голямо. За теражата. Къде се залепих естествено в чашите, тази много ми хареса. Харесва ли ми на вас? Аз много обичам чаши. Не ми харесва. Така че може да си вземем една розова и някаква за теб. Да, синя. Синя ли искаш ти? Ех, то пък такава няма синя. И тази става, да? 2 лева само. Чаша за 2 лева! Yes! Има и купички. Купички май не ни трябват. Не ни трябват, но просто показвам на хората, че могат да си направят комплект. Те и чаши не ни трябват, но са яки. А не, чаши винаги трябват. Добре, взимаме ли синя? Да.
Окей. Okay. Добре. На здраве. На здраве. И останалите неща, които изберем, ще можете да видите в видеото по-късно. Готови сме. Имаме цели две торби. Ето ги. И ще прибираме към къщи, където ще ви покажем какво си избрахме. Разходката в магазина с нощи беше много приятна и днес е време да ви покажа какво си избрахме. Ако не се лъжа, повечето от нещата са за дома, защото напоследък това е моята нова страст. Много обичам, всъщност и преди харесвах, но не съм купувала толкова много неща за дома, колкото напоследък. Не знам дали е заради карантината, не знам на какво се дължи, но просто искам да си направим вкъщи възможно най-уютно. Ще започна първо с дрехите и след това ще преминем към нещата за дома. Ето тук ги оставям настрани, те са доста тежки между другото. И в ето тази чанта са дрехите, които избрах. Всъщност са дрехи, които са по-скоро за вкъщи, анцузи, подобни неща. Първата блузка е ето тази, която е с надписи Барби. Всъщност има цяла колекция Барби, защото аз взех и други неща от нея. Имаше якета, много сладки неща. Като размерът, който взех е 38, защото не успях да открия 36. Но така или иначе, напоследък предпочитам оверсайз тениски, както е и тази, която е част от мърча ми. Предпочитам те да бъдат малко по-широки, малко по-дълги. Така ми харесва повече как стоят. С едно клинче ще бъде много удобно, дори за някакви разходки в парка или някъде на някоя екопатека. Другата блузка, която си избрах от същата тази Барби колекция е... ето тази, която е с розов надпис Барби. Мисля, че от нея открих 36. Не, тя също е 38, но пък идеята ми за тази тениска е да я вържа на кръста, защото... Вие видяхте, че това ме впечатли още... още там на място този анцук, защото цената му е само 10 лева, а е точно от тези актуалните в момента, които виждаме абсолютно навсякъде. Имаше размер 34, който е моят размер. Да се надяваме, ако ли не, ще го заменя за 36, но е много мекичък и много приятен и със сигурност ще се разхождам с него навсякъде. Сега нямам търпение да ги пробвам всъщност двете заедно как стоят. А цената на тениската е... 15 лева. Мисля, че и тази беше толкова. Да, също беше 15 лева. Като до 10 юни можете да ползвате 10% отстъпка на всичко, което пазарувате в магазина. Така че те не само, че са евтини, но сега имате и допълнителна отстъпка. Това донище ще стане буквално без пари. Добре, че си взех, иначе нямаше да остане за мен сигурно. След това последната дреха, която имаме, предпоследната, е ето тази поличка, която обаче мисля, че ще ми е голяма. Тя също е в размер 38 и също е от Барби колекцията им. Знаете, че обичам дънкови неща и обичам изчистените бейсик дрехи, така че тази поличка е перфектна и се съчетава с супер много неща, с каквито и да е потници, с някакъв флорален топ, може да бъде и с някакви кадрички, защото тя си е по тялото, не е някаква широка. И мисля, че ще може да се носи с много неща, затова я избрах. Трябва само да я пробвам и да преценя дали е моят размер. И последното нещо, което избрах от дрешките е ето това потниче сутиен, спортен сутиен мисля, че се казва. Просто са много удобни за вкъщи, ако идват гости, да не слагаме, знаете, неудобството. Това е много по-удобния вариант, поне за мен, предпочитам ги. И размерът му е S... Цената му е 5 лева. Сега е ред на най-вълнуващата част. Нещата за дома, които тежат ужасно много. Започваме с ето... Мисля, че се казва свещник това. Но взимам го за терасата, без изобщо да се замисля. Виждала съм и преди по други магазини такива, но ми се сториха доста скъпи. А цената на този свещник е 8 лева. Перфектно е за терасата, може да се взема дори няколко, тогава би било още по-уютно. Вечер си представям сега като се затопля и да си правим някакви коктейлчета, аперолчета и да си пием на терасата, да си говорим и да си почиваме всъщност на чист въздух. Нямам търпение и свещите, разбира се, както знаете, правят всичко много по-уютно, така че ще бъде, мисля, че едно чудесно допълнение на терасата. Знаете, че преди издирвах лавандула, исках да си отглеждам, но така и не успях да открия тогава.
и си взех хортензия, за която се грижа в момента и мисля, че се справям добре. Но с лавандулата някой ми каза, че много трудно се гледала и ми казаха да не съжалявам, че не съм я открила. Но пък е толкова красива и не знам, просто ме прави щастлива, като я гледам. И затова взехме една ето такава, която е изкуствена, очевидно. Цената е 7,99. 8 лева струва това. Тази саксия, която е доста голяма. След това имаме нещо, което Мартин избра. Това е тази лампа, в която като се светне, тя всъщност е на батерии. В момента няма батерии, но когато се светне, се виждат ето тези жички тук отвътре и свети много красиво и отново уютно. Мисля, че ще бъде подходяща също за терасата, тъй като е на батерии. И всъщност с тази цел я взехме. Може да се сложи дори върху масата, може да се сложи някъде на земята и ще бъде удобна. Вазата, която ви показах и в самия магазин, си я взех. Просто отдавна търсех точно такъв размер ваза. Харесва ми абсолютно всичко в нея. Дизайна, цвета, размера. Всичко е перфектно. Навсякъде, където съм гледала преди, вазите винаги са много големи, широки, високи. Не е това, което аз търся и искам. И много се радвам, че я открихме. 2 евро е. Има ли? Да, 4 лева. 4 лева е перфектна е цената. Така че просто въобще не се и замислих. Има нещо, което взехме и си признавам, че го взех само за снимки. Това е чаша, която изглежда като диня. Има си и сламка в нея, но я намирам за много сладка и наистина подходяща за летни снимки, на басейни и така нататък. И последните две неща, вие видяхте и в магазина, че си ги избрахме. Това са чашите, които стават и за кафе, и за... и за чай, и за много неща. Аз си избрах розовата, Мартин си избра синя. Много обичам чаши и може да се каже, че си ги колекционирам. Така че добавяме още двечки към колекцията, които пък изглеждат много сладки също. Освен, че са удобни. И това е всичко, което взехме. Цената всъщност на това пропуснах да ви кажа също е 8 лева. Виждате, че всичко е не повече от 15 лева, поне от нещата, които сме избрали. Но така гледах и детските неща, нещата за домашни любимци също бяха на прекрасни цени. И мисля, че имаше огромна нужда от подобен магазин точно в България. Надявам се да отворят и по другите градове, защото според мен ще бъде много успешно. Имаме нужда от такива магазини в България, в които можете да откриете всичко за дома, за цялото семейство. И то неща, които изглеждат красиво. Не забравяйте да се възползвате от отстъпката от 10% до 10 юни. Магазинът се намира в The Mall на етаж минус 2. Доста е голям, има ужасно много стока, така че си отделете време да разгледате, да се насладите и да си изберете неща. А ако пък си изберете такива, много ще се радвам да ми напишете след това мнение, дали ви харесват и какво всъщност сте си избрали, също ще ми бъде интересно да ми покажете. Надявам се, че сте се забавлявали с това видео. Ако е така, ще се радвам да дадете палец нагоре и да се абонирате за канала ми. Това е от мен за сега, ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!